им пожелавам успех, въпреки че само по един от категория ще бъде избран нормално. А на всички нас като колеги и хора на културата пожелавам здраве, дразновение и щастливи творчески срещи, които да бъдат увенчани с много публика, защото нашата професия без публиката е нищо. Добре, много ви благодаря. И последно, да пожелаете нещо на компанията Евробет. Тя ни е основен спонсор на Скер 2014 и компанията, която много дава за българска култура. Само мога да им благодаря и мога да пожелая да са много по 5 такива компании, за да има много повече такива щастливи събития и да има култура в България на ниво. Защото имаме творци на ниво, трябва да имаме и средствата тази култура да бъде на ниво. Наистина много им благодаря.